Отново стягаме багажа. Но за къде ли този път? Ами явно свършиха язовирите в България. Та след няколко запитвания и съответно предложения, избрахме Янис Лейк. Той се намира в Румъния, на скромните 800 км от тук. И така от просто разговори, до след дългото чакане дойде ред да тръгнем натам. Последни подготовки и така започна нашето 7-дневно приключение. Може да кажем добре дошли, само че ще изчакаме колегите, нали, да го представим всичкото. Те са там, другия сектор. Както може да видите, подготовката тече усърдно.
едното бунгало. Другото бунгало с другия сектор. Намираме се на два сектора. Сега ще отидем при колегите. Първите въйци във водата. Всичко е пълна клочина. Раз, два, три. Кадро. Добре. Здравейте на всички. 800 км по-късно, няколко часа още по-късно, дойдохме в Румъния. Намираме се на Янис Лейк, което е тук. Може би сте го видяли, не знам как ще ги монтираме кадрите. Дойдохме вчера. Тръгнахме ония ден. Пътувахме около колко часа? 10 часа. С малко почивки, цяла Сърбия, През няколко Сърбия, граници. Румъния, да. И се озовахме в Румъния в крайна сметка. Днескашната дата е 23, часа е 1. Това е първото нещо, което снимаме. От вчера сме тук. Бяхме много изморени, напълнахме се да разпънем въйците, да оправим багажи, коли и всичките му работи. Риби няма от вчера, просто разпънахме въдиците да са във водата. Днеска вече по-така може да се каже, че сме намерили точки и сме разпънали малко по-качествено. Имаме 7 дена тук. Вчера е събота, да. Дойдохме, днеска е неделя и се тръгваме другата събота. Като цяло по информацията, която имаме за водоема за момента, риболов няма. Нито миналата седмица, нито откакто ние сме тук вчера има някакви риби извадени на целия водоем. Се очертават работите, да ни ви показваме кой знае колко риби. Но ще постараем да стане готино филмче. Седнахме да едем, всичко разпънахме. Сега въпросът е... Тъклъвни, да я знам. Момчета, какво ще кажете за Румъния? Всъщност, аз не знам дали сте го видяли този извир, ама той колегата с дрона снима. Там са нашите пръчки. По-бързата процедура, ако ходим. Сега пошлютата чушка да те удари. Ще щупа краката. Първо ще бега по чорап. Иначе да, малко е калничко.
Имахме удар. Надяваме се да е нещо по-добро. Първата малко по-сериозна риба. Ай, че фотографът трябва влезе в сила. Уху. Не, менче. Смисъл, не е нещо... Ой, не е рекорда на язовира, ама е си в тето. Браво на кепаджета. Браво Филипс. Браво Браво Филипс. Прасенци се, ще му звъним. 20. Искам прегръдки. 20. Искам прегръдки. Къде ще седнеш, бе? Е така. Дай, дигай. Чакайте сега, че той много се е притеснил, аз ще се включа в разговора, защото момчета му е първа риба. Така, датата е 24-ти, часът е 5:20. Имахме стратегия да променим абсолютно всичко кардинално. И точно това си мислихме и обсъждахме кое къде да променим и как да го направим. Към мене, бе. Идваме да вадим, да вързваме новите монтажи и да разпъваме новите пръчки. И в момента, в който правим това нещо, удря тази пръчка, неговата в случая, тук от клеткото. На колко метра е? Около 60. 60 метра. Да, 3 метра дълбочина. Удари тази риба, която е с тегло 20 кг. 20-2500, нещо такова. Трябва да притеглим слинга и кепа. Това е първия шаран, който фащаме тук и на двата сектора общо. Тоест днес е понеделник. Тук сме от събота. Тук сме от събота. Тоест понеделник първи шаран. Ще изям, бе. Айде, как е? Отиваш към шаварите.
притина колкото лова или колкото нещо друго, но не е лин. Не е лин. Ние не сме дошли за лин. Добре, шараме. Много тъпо. Много тъпо. Еми, случат се и тези работи. Случат се и тези работи. Дойдохте на дистанционното да ми вземат. Колегата, какво му е? Придобре, днеска не го снимай. Днеска не е за кадър, утре. Днеска не е фотогеничен. Ние стървахме една риба и дойдохме да вземем дистанционната. За лодка. Да разпънем. А часа колко е? 11:30. Та точка в 9 нова ли? Нова е, ама запазихме. 50 санта. Фостеро. Да. Лека нощ, колега. Може си да съм панел. Опитвам се да си разпъна лодката. Втората пръчка. А колегата спи и не става. Ще се опитам да се оправя. Добър вечер. Часа е 2:40. Тук се налага да снимем през нощта рибите, защото няма право да ги държим. В момента, в който, нали, ги кепнем, трябва да ги снимаме. Имахме малко осложнение в ситуацията. Аз имам някакви клипове, не знам, вие ще сте видяли каква е била ситуацията. Но излезна е тая риба, която сега ще ви я покажа. С тегло. 19 кг. Първа риба за мен. Ето я отново. Стой. Така. Тук ако скочва от понтона, Рибите почнаха да излизат от островите, взехме да разпъваме. И тая излезна от там. Рони, Попопче, ще видите монтажите, ще ви ги снимем какви са с червейчета. Ами, няколко снимки, освен да я пускаме и стига толкова. Гюленца са, гюленца са. Ай, да викнеш батко ти. Еми си в тето го ударихме. Добро утро от нас, този път от другия сектор.
Часът е 7:12. Почнали сме ги от снощи. Общо взето ще видите от снощи. Вчера имаме една риба в 5 часа. Следобед. Една вечерта в 3. И тази сутринта в 7 часа ми удари на мен. Мислихме да сменим генерално тактиката като цяло и да ловим на островите, само че две от рибите вчера са на дълбокото. И за момента ще продължим да си държим петната в дълбоките точки. Рибата е точно 22 кг. Мога да я покажа. Много красива риба. Мога да я дигна. Общо взето тук е пълно все такива прасета. Ма и ние заради тях сме дошли. Трябва някакси да си търсим точките точно до острова, тъй че дрона помага. Ще се чува. За начало, разказа в момента ще го започне господина най-вляво, защото имаше много тежки примеждия с нощи с него. Може да ви разкаже как минаха последните... То го има. Кога снимахме? то Колко ще го се снимахме видите. вчера? Ама... Последните 24 часа, така да го кажем, бяха доста динамични спрямо останалото време, от как сме тук. Разказвай. Първа риба излезна вчера в 5 часа. Вие това ще го видите. После има една изпусната, пак от нашия сектор. Към 2 часа удря моята едната пръчка. Дигам пръчката, няма никой. Решавам, че ще разпъна пръчката, пускам лодката, стига до половината на язовира и другата пръчка тръгва. И аз съм сам, защото колегата реши, че трябва да спи и че не му се става. Нов е в занаята, ще свикне. Късмет извадих, че моята пръчка закачи неговата. Моята пръчка на другия сектор. Най-дясна, моята най-лява закача неговата. И той излезна от къщичката, да го викна. Да оправим схемата. Така както и да извадихме рибата, това е една заветна 19, която сме снимали и вече сте го видяли. Така изкарахме тази риба. И сутринта в 7:15 удари. Изкарахме... Аз изкарах сам, защото моя колега и той спеше. Абе, прикалиха малко. Да. Изкарахме една 22. А иначе в момента днеска е 12 часа точно. Ден И вторник. вторник 25. Равносметката каква е? Нашия сектор с 2 реализирани риби. Тук имаме една най-голяма, която е до момента една реализирана. Тоест 3 риби. Всичките риби са в рамките на 12 часа. Горе-долу. Ай, повече 14. За сметка на това предните не 48 имаме не знам колко. 52 часа нямахме риба. Да. Някакви платики. Линове, сомчета. Да, тях даже не ги показваме, защото няма смисъл. Да. Аз лично имам изкаран сом, платика, лин, вече и шаран. Ако има нещо друго в язовира, най-вероятно ще го фана до края на риболова. Да. Искам да дам думата на колегата по средата да съобщи, че той не се събуди с нощи. И какъв му беше проблема. Може Да да не го ми помогне. подпишеш като извинение. Защото Ще кажа нещо. ако не се бях събудил и аз, Защото Какво искаш да кажа? да кажеш реалната причина. Че ми се спеше. Ама, вследствие на какво? абе, тук в Румъния продават едни такива шишета стъклени. 8 кинта.
Даже го фана срами и се тръгна. Обаче това няма да го удариш, да знаеш. Аз ви казах, трябва да сложим маст. Аз помня ония случай, където не ми кепна рибата на борец и сега ти го върна. Само на къде сектор бъде на риба 4 човека. Сега дрона ако беше... Както излезе един това ми тупа кепа с това. Шаране, шаране. О, бабачко. Да няма снимки. Часа е
1:00 на обяд. Прекъсна ни обяда. Прекъсна обяда на всички. Така. Няма 20 май. Нали бе? 18. 18. Брутална риба. На оранжев поп-ъп. Готина рибка. Коя е? Четвърта? Пета? Четвърта. Реализирана. Четвърта реализирана. Пускам я. Пускам. Просто няма как да ни използвам момента на хубавото време, което може би имаме за първи и последен път тук. Да ви покажа нашите колеги. Приготовленията. Всеки си с някакви негови задачи. Почваме да вадим риби. Сега ще ви кажам. Честно. Без да базикам. Голямо тише. 200 метра спринт. Не е добре. След 30 на часа. О, повече. Колко... Последната риба, дето скарахме, беше... Вчера в един, аз помня. Вчера в един, точно така. Сега сме на другия ден вечерта. Да. Денят е сряда, вечер.
Тъй като риболова върви усилено, през повечето време на денонощието седим ето така. Добър ден. Кой ден вече? Четвъртък. Четвъртък, 27 марта. Май, аз се спава в 5. Толкова дълго ми откриш, ще вътре, че вънка е малко. Да. Малко кофти. Ситуацията с нощ ми беше много хумористична. Имам и две риби откачени. Колегата по едно време. Бях песен. Да, беше прегорил тендър. Навсякъде му се откачат риби, обаче тук ме хваща яд, признавам си. Иначе не съм дребнав човек. Цял 2 дена имаше хубаво време, риболов нямаше. Да. Предните дни беше кофти времето, случиха се някакви работи, има някакви риби. Сега пак трябва да се разбавя времето, даже ще погледна реално време. Да, до днес и утре да вали да потухва. Което означава, че по пъти на лойката, сигурно, трябва да има и риболов. Защото явно дъжда нещо прави с рибите и ги кара малко да шават. Скарахме няколко лина. Да, наблягаме и на... Едно шаранче тази сутрин, 5 кг имам. Чакам и хората от язовира да дойдат да го взема, защото правилник е, че риба под 14 кг трябва да държи свинки и да се взимат от правата на язовира и да пускат отзад. Има едно по-малък язовир такова, явно ще чакат да пораснат. Обобщена ситуация е хиляди линови, хиляди сомове малки. Сомчета, да. И тук там е някоя платика. Общо взето големите шарани са 4 от третия ден. Нищо няма друго. И това, което сутринта вземе 3-4 кг колко е. Два дена почти нищо не сме снимали, защото просто няма какво да снимаме. То общо взето е много слабо. Надяваме се сега, това няма днеска цял ден и утре цял ден имаме. Последен. И събота сутрин тръгваме. Има някакво време, може да случат някакви неща, не е изключено. Мисля, сме на такова място, че като цяла на риба може да ти оправи цялата седмица. Да. Точно една риба може да оправи настроението на всички. И какво друго да кажем? Сега ще пием. Да, пихме по едно сутрично. Сега ще пием още едно обедно. Впроче ще ги разпъваме на 12 часа горе-долу. Да. Няма смисъл по-често. Даже според някои хора може и да е често. За риболова, което има в момента. Така, продължаваме да изискаме. Ако има нещо, се логнем. Ако няма, пак ще се няма. Да. Хубаво. Не, Вак, ще им обясним.
тук. Дигай моите. Направо качи тази стойка горе. Пусни задните. Еми тя и моята така се откачи вчера. Всяка е, бе. Браво, бе. Айде! Два пъти ще плясне с опашката и ще се нагълта мизината вода и двамата. Добър ден. Аз съм Дъгли. Това бе, какви са тия бонуси? Цаци някакви. Аз съм човека с кепа, по принцип. Ама и аз имах гащеризон под ръка и към чайта да се отлика. Общо взето от Деви изкарахме сутринта имаше ранче 5 кила и трябваше да се обадим на управата да дойде да го вземе. И дойде един румънец, леко сърдит. И го питахме какво става с риболова на другите сектори и той вика, ми няма, тя рибата е при вас, вика тук на към 40 метра отпред. Пък ние нямахме пръчки на 40 метра. Тя ни волята, една седмица стоиш без риба и какво да правим? Карахме някоя пръчка на 40 метра и горе-долу колко време. Знам, час и половина, 2 на 1. Час и половина. Така, аз ли ще говоря? Ти ще говориш. Добре. Това ще е сигурно последното включване, което ще направим нали, за този излет. Кучето и то се включва. Кучето, да. Опитахме се да направим абсолютно всичко, което можем по силите си и излета приключва точно тук и сега. Вайдите са вънка, багажа е стегнат, изкъпани сме и тръгваме. Имаме едни 850 км до Пловдив. Да. Последно нещо, което сте видяли, майче е она риба през деня. 19. Да. И 19. Това беше преди 2 дена. Днеска е събота. И си тръгваме. Часа е към 12. Общо взето изловихме може би всички линови в язовира. Да. Сомовете. Сомове няколко само хванахме. Даже и голям сом имаше.
Цяло с първите 50 часа би се судар, аз мислех, че може и да нямаме риба от този разбир тази седмица. Само, че пак изгледаме някоя друга риба, успяхме да снимаме някои неща. Относно язовира... Чуляхме си, направихме си кефа. Да, относно язовира всичко е повече перфектно. Сигурно трябва да се посети пак, даже най-вероятно още от сега ще се запазваме за до година. Понеже до края на тази година всичко е пълно. Общо взето, сега сме март месец, април, май, юни, всичко е пълно. Юли е празен, може би много топло за това е празен. Август, септември, октомври и ноември са пълни абсолютно целия язовир в всичките сектори. И декември месец, това е ясно, че... Накрая, ако стеглим чертата, имаме 5 реализирани риби. За една седмица. За една седмица на 4 човека. На 10 пръчки. 5 риби имаме. Както искате го погледайте, както искате го казвайте. 3-4 имаме изтървания. Да. 5-6 удара, дето не мога предположиш. От лин ли са, от шаран ли са, от сом ли са. Линови всеки има по 3 лина, 3 сома, сомчета. И тук там е някоя платика излизаше. Големите риби сме ги снимали, това е. Друго Надяваме включване? се, да. От България. Да, следващото от България със сигурност. С новия клип. Айде, до Чао! скоро! Там се тръгваме. Това трябваше да идва ли? Много ми е интересно какво харесва. Тео! Остават още 600 км. Минахме... Какво минахме? В Сърбия сме, минахме сръбската граница. Да. Ако има нещо интересно, между другото, ще го сова накрая да го гледате. Мога да ти кажа, примерно, че утре други ден ще имам повече. Когато дойде на лично, що не му прави така? Случат се някакви неща и аз съм да си ги дам за отговори. Уважавам отговора, съгласен съм. Не е мой стил това да разля друг мъж. Да, мой мъж. Или бъдещия ми мъж. Малко се се опъртна вече. Моя мъж с... Охо! Сега как там да се чувстваш? Тичат ли? Тичат ли? Не можах да ги видя. Да седат с него, да гледам и да видя колко съм се била износван. Не, няма тая така. Моите въпроси са шеговити въпроси относно на талата. Аз просто така обичам да си правя. Малко не ме ръчнеш. Всяко да лепи до кътмите. Прекрасен повод да му обясна някои неща. Ще якнем това. Добре, излизаш. Беше много спорно. Това последно бях сигурна, че ще бия. Добре! На мен ми харесва, че може да се джавкаме за такива неща, но... Сега като оказваш, това е по-добре. Обещахте нещо, обещахте. Не, готово! Глей, когато искаш, ще го убия! Добре. Чакай! Какво беше отзад? Любомир и да не иска да ми споделя е някак. Защото в реалния живот по нещо такова се случва. По няколко дена преди деня, ето
вътре различно момичета да ми казват, че определен човек не спира да говори по моя интерес.